Чакай, здравейте, дами и господа, аз съм Сетко БГ и с мен е Супер 1, 2, 3 Густаво и ние сме Будат ПИ5. Да. И да. Добре, и да напишем на хорцата да кажете... Добре. Ще ми помогнеш ли да убия един? Чакай. Не можем вече да го целим срок. 3 са. О май гад, това толкова сбивам. 7, 3... И то мора без арма малко ме притеснява. Защото точно той ме уби 2 пъти. 2 пъти. Там моя нещо си спи лявка. Ето, Богито написа АФК, пък всички да ги пишат хай. Не пишат ти хай. Всички. Аз пиша АФК. Хора, сега се връщам. Хора, върнах се. Знаете какво направих? Не ми пука известно. Известно си затвори вратата, защото много шумове чувах оттам. Рецака! Един тука! Той искам да го подкрепим. Виждаш ли го и тук под мене? За кой не го открепиш като пич? О! Ето за това! Ти ли бе? Голден е пъл! Вау, точно. Яш, на време. И той хакер с Ето това ме убивал 100 пъти. Щом бяга, значи не е толкова. Той ли те убил? Да. Тук бяга от мен и аз се измъквам. Колко е подазни невероятно. Чак, паднах, толкова съм зле. Ти отивай да огониш. Да. Аз се измъквам да попалям. Аре, идвай! Хел! Не мога да. И един магон. Това си бил. Бия го, зад него съм. Още един идва! Хелпвай! То нищо не прави. Хелпвай малко, аз единия ти сбудя. Аз съм се... Не ме убиха отново! Може най-бързо на това мръсно пише. Че ми си загубихме всички сетове. Браво. Искаме как къща да се напели. Вау, двама срещу мен е ли? Идвам. Яла, не. Това са умирани. Идвам. Ти бягай, аз. Ми бягам. Мини през спалната. Всъщност ти си там. Ява човек за клещите ми. Обичам по-жените някой път не могат да набият, ама момента бъде. Ама умре. Добре, няма и ръка. It will be there. Да, само те ти мене убиха. Аз почти всичко ми беше средно, точно. Само за да знам. Ти не може да прави джампове. Виж, мене ма таска не съм. Не, така че това много аз да отивам на хубав джамп да пак видя къде. Мой ма да стигнеш до другата година, брат. Ти къде си завтра?
Виждаш ли ма как подскачам? Роб. Я. И за малко... Да. Ти тук напишеш home. Аз отдавна го написах, ма просто отказах после. Падна ли? Да. Please. Правим толкова. Втор. Така. Се и так. И так. Все и так, и так, и так. Давай, качи се горе има порко. Не знам какво да правя. Ти знаеш ли? Ето да минаваме джъмпа. Порним там горе и да го минаваме. Да. Нали много си обичаш джъмпове, бе? Еми точно той вече ми е скучен, аз съм го минал 50 пъти. PvP-то на мене ми е скучно, копането и на двамата ми е скучно. Най-интересното нещо внимателно кликвам, но ясно. Така, Виждаш ли ма? не та видам, бре. Не та Защото съм видам. над тебе. И летя, защото съм админ вече. Да, само Малко админ. паднах. Админ, За мен да дето... задържам спейс. Да, само това правиш. Ти не си някакъв ранг, пък админ ми е бил тай. Защото рекламирам сървъра. Да. Добре, хайде в някакъв друг сървър. Не, айде кажем. Не знам. Искаш ли в тази минигеймса? Мъзък. Жокер. Картичката. Да, както ти му викаш, нали? Айде. О, май сгреших. Чай да влезна в другото име. Да, снимаш ли клип? Хора, аз в тортичката запиша 1, 2, 3, 1, 2, защото не ми се търсеше друго име. Не можеш ли просто да напишеш някакъв скин? Моя турбо не ми се пише. Турбо. Турбо има скин! Да. Което е малко странно. А на Survival Games. Но ясно. Бам! В Ти с дупката. какво ще бъдеш? Ти с какво ще бъдеш по Не принцип? знам, още не съм гледал. Има само една, айди бързо. Айди бързо. Че сега... Лизане! Ти, вярно, ти се... Виждаш ли ми скина? Виж. Не. Аз защо ти го виждам, защото си с 1, 2, 3, 1, 2? Да, 1, 2, 3, 1, 2 има скин. Да, това е то моя, по принцип, Грифакс. Просто защото аз един път обърках профилите и че аз само те виждам, за който ти си от нормалния и затова ти не му виждаш. Ама Да. ако влезнеш от този дето и Аз съм с кучета, ти с какво ще бъдеш? с мен. Не, аз ще бъда... Тук имаше някакъв закопане майче. Не, има един, ама той това е с ръка да хупаш на смисъл. По-добре е да скучите или меч. Това е са нещо хубаво. Форгер, какво беше? Кой? Форгер. Кой е това? Флауер. Форгер, де. Да, Въглина. да. И такова Какво хода. беше въглина? И този клип ще бъде на много часа, може да. 10. И утре може да продължим даже. Нали бой? Много ясно. На минигеймс. Обичам минигеймс. Значи вижте колко ми е бил първи скин бът. Това съм го правил, а втория Аз съм някакъв грандпа. Аз съм дядо. Къв си? Пуснала пак с кучета. Гадно. Аз съм се... той каза, че беше. Събирай далета, да чупи. Един ми краде дървото. Аз съм бе човек. Не, един друг. Помниш ли оня път, като победих, като моите кучета те убиха? Да, айди по-бързо бе човек. Темпо. Колко дърво вече имаш? 6. Не обработено. И аз. Събира се. 8. Седем. Събираме двамата и 10 необработени. Аре, готов съм аз.
Аз само едно чупя. Хайде. Идвай! Аз си извадя меч. Гъби, за кой ти са, бе, човек? Да си направим къща. Къща от гъби, нали? Не да, бе. Аре, идвай. Аре, няма ли ни пусни гъбки? Ето една. Аре, идвай. Къде си, бе? Ето за теб съм, бе, човек. Добре, тръгвай. Следвай ма плотно, че... Ако видиш куче, ще ти дам кока да го питомиш. Добре. Трябва да търсим, често е малко. Ето, то ще съмре. С какво е? С кът моя. О, с каменен. О. Човек, ялата, за да го убием. С твоите кучкарници. Гони го. Идвай, боги, айде по-бързо, бе, човек. Айде, че се после. О, по водата ли? Умен. Знае, че кучетата са бавни по водата. Карай, аз имам меч. Едно. И нула! Биго! Не мога да стигна водата, много съм. Ако дарих с кучетата тъйче. Уау, как го избута. Не го бутай. Той просто такъв ми е мече да го бута. Опа, сори. Само кучетата да им погонят, мен че ги чупа отбоя. О, убих го. Убих го и Не ме убиха обаче. Идва един за тебе! Няма значение, пише ли. Ей, кучетата ми, сядайте, кученца. Браво на тебе, слуху. Той ще бъдат кучетата, брат. Какъв е тъп. Добре, как ти иде? Аз си излизам. Какво смисъл от играта? Трябва да излизам от смешни са, единственото ми издъхне. Как се влезна? На Survival Games. И да, който ми е видял профила, не ми пука известно много, защото тук нищо не е целя нищо. Който ми влиза тук от ника си мия тая. Няма да има скин, ако искате. Аре, на първата! На какво? Ма чакай, още съм чешъл от дупката, аз нямам часов. Опа, къде? Щото забравих, че имам часовник. Идвам. На първата и сега се рестартва сега. Ще можем да влезнем. Но макех скинът каката гледам. Всъщност аз не си го виждам, което е гадно. Знам, на мен макех. Да се поделя и да го видиш. Добре. Сигурно е много готин. Готин е, нали? Айде, играта почва. Ще съм да споделя. Чакай, сега ще можем да влезем. Готов. И точно време, брат. Уау, защо падам? Скокни. Защо падам? Скокни просто. Добре, сега. Чакай си взема. Аз ще бъда чай, ще изкупя някакъв тип. Аз ще си купя рам, аз ще си изведа рамна. Иска да видя какво е флоуер. Бивски. Не, ще бъда такъв с... Аз ще бъда канибал. Има канибал. Да. Кое е канибала, бе? Едно яйце. Яба, бъгнат съм в стената. Виж ма. Човек, бъгнах са. Аре, стига, бе. Чакай, ще ливне, ще влезе. Нали има време? Да, 260 секунди. Ето, оправим се. Канибал, че ява при мен канибал мръсен. И аз съм канибал даже. Едно като жълто яйце, нали? Това принцип май беше кот. Канибал по принцип означава такъв дет яде хора. Да, знам какво означава канибал. В принцип те в истинския живот само на острови се срещат. Да, има. Между другото, на една игра нали са сети, бе, там. Дет на един голям възрастен. Да, The Forest. Там имаше канибали. На този остров. Колко не е толкова възрастен човек. Не! Просто няма коса човека. Нищо лошо няма. Не бе, ако смешно има се пак. Имам предвид, нали, много млад обаче. Как ти го описваш? Ти сега можеш да останеш без косако. И ще ви кажа, ама аз съм много стар човек. Пък си бил на 5-6 години така. 5-6 години? Да кажем, примерно ти говоря.
О, канибала, да не го пуска само с ръце. Не спомням. И да го пуска хубаво. Аз съм добър с ръцете. Аз съм по-добър с меч. Това ще за дървен пак. Това ще за този епизод, хора, и довиждане. Бай-бай. Кажи бай-бай. Бай.